Простете, обаче, все не ми достига времето. И аз как не мога да се съобразя. Малко съм се разпочала, обаче приядох. Както не бях яла от половин година, тук като взех да ям. И взех да преяждам. Това е хубаво. Не дейте да преяждате. В никакъв случай не преяждайте, защото пеперудата не бива, пеперудката не бива в никакъв случай да преяжда, защото има голяма опасност да напълне. И ако напълне, много лошо. Няма да може да лети, няма да може да пърха, няма да може да каца на дръвчета и да пие сокове. Няма да може да танцува спокойно. И въобще е страшна работата. Не, в никакъв случай не прияждайте. В никакъв. Ай.